Amazing Discoveries Africa представя. Какво става, професоре? Суолтер Файт. Домакинствано. От Мартин Смит. 30 епизод. Добре дошли на новия ни епизод на Какво става, професоре? Здравей, Уолтер! Казваме здравей, Уолтер, през цялото време. Аз ще кажа здравей, Мартин. Благодаря ти. Ще имаме интересна дискусия днес и се нуждаем от ръководството на Святия Дух. За това ще се помоля. Небесни Татко наш, Господи, има толкова много измама в света. Има толкова много гласове навън. Помогни ни да различаваме тези неща, помогни ни в дискусията и молим за това в името на Исус. Амин. Амин. Ще говорим за чудеса, знамения, знаци и всичко това. Докосвали сме се до това при много случаи. Матей 24 и всичко това. Но само за да го сведем до нашето време, нека разгледаме някои от тези неща. Има физически знаци и има и духовни знаци. Ударението ни днес е на духовните знаци. И ще говорим за пророци, чудеса, знамения и къде трябва Божия народ да си води бележки, да бъде внимателен, да внимава, защото имаме сериозни предупреждения в Библията за тези неща. Но преди да отидем там, нека разгледаме някои от физическите неща, които се случват. Тръмп издава президентска декларация за бедствие за Калифорния. Вкарахме това, за да покажем, че се случват големи неща. Винаги е имало пожари в Калифорния, но тези са някак различни от предишните. Има доста зловещи неща. Зловещи неща, които се случват. Благодарим на президента за вашето партньорство и предоставянето на тази спешна декларация за големи бедствия. Калифорния се бори с два от най-големите пожари в историята ни и е видяла почти 600 нови пожара миналата седмица, причинени от сухи молнии. Нови светкавици се очакват и тези сухи молнии, това означава, че няма валежи. Някои хора казват, че не е имало гръм, което било странно. И имаше репортажи за това на други места. В Ирландия BBC обяви преди няколко години, че е имало светкавични бури без гръм и говорят за огъната атмосфера и това, и друго, и трето. Но е интересно, че бедствията ескалират. И както виждате, това е ескалиране, каквото преди не сме виждали. Интересно е, че показват молниите и говорят за от 10 до 12 хиляди молнии, причиняващи всички тези пожари. Това е невероятно, нали? Нека погледнем това малко видео и да видим какво казват. Сателитите са хванали необичайни светкавични бури, които разпалиха пожарите в Калифорния миналия уикенд. 10 800 молнии. 367 пожара се разпалиха из целия свят. Имаме всички тези молнии и всеки път има червен пламък, има пожар, облаците ги няма. Разбира се, има много конспиративни теории за това, какво ги е причинило. Но както и да е, Библията ни казва, че ще има физически знаци и Духът на пророчеството ни казва, че тези физически проявления и бедствия ще доведат хората до точката, където ще кажат: трябва да се върнем към Бога. Трябва да започнем да прилагаме законодателството. И така нататък. Но днес искаме да се концентрираме на духовните аспекти.
Във 2 Солунци, 2 глава, 9 стих четем. Тогава, чието идване се дължи на действието на Сатана, съпроводено от всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса. В Марко 13:22 се казва: защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат знамения и чудеса, за да подмамят, ако е възможно, избраните. Иисус предупреждава в Йоан 4:48 стих. Тогава Исус му рече: ако не видите знамения и чудеса, никак няма да повярвате. Удивително е, че част от човешката психика сякаш изисква знамения и чудеса. Затова Исус каза: искате знамения, и някой ще представи знамения така, че да повярвате в лъжата. Единствената безопасност, която имаме в този свят днес, е Божието Слово. Така че ще имаме лъжемесии, ще имаме лъжепророци, ще имаме лъжехристи, ще имаме знамения и чудеса. Предупредени сме, че тези неща ще дойдат. Цитирам от книгата Мараната, Покварата на истината. Тогава, ако някой ви каже: ето тук е Христос или тук, не вярвайте. Защо не трябва да вярваме? Защото Библията е много ясна, че когато Исус се завърне втори път, той няма да бъде на тази земя. Ще го посрещне в небето. Така че всичко, което се случва тук, в пустинята или във вътрешната стая, не е от Бога. Колкото приближаваме края на времето, лъжата ще бъде така смесена с истината, че само тези, които имат ръководството на Святия Дух, ще могат да различат истината от измамата. Нека спрем тук. Библията е много ясна също в Деяния, където се казва, че Бог дава Святия Дух на тези, които му се покоряват. Така че послушанието и истинския дух вървят ръка за ръка. Трябва да положим всяко усилие да държим Господния път. В никакъв случай не трябва да се отвръщаме от ръководството му, за да положим доверието си на човек. На Господните ангели е възложено да пазят стриктно тези, които полагат вярата си в Господа, и тези ангели трябва да бъдат наша специална помощ във всяко време на нужда. Всеки ден трябва да идваме при Господа с пълна увереност във вярата и да гледаме на Него за мъдрост. Тези, които са водени от Господното Слово, ще различават със сигурност лъжата от измамата, греха от праведността. Това е много важен критерий. Всъщност, това бе основата за реформацията. Словото. Проблемът е, че много хора използват Словото и дават лъжепророчество в същото време. Вярно е, то трябва да е в хармония със Словото, а не вън от контекста. Лъжливи чудеса. Подготвен ли е Божият народ за лъжливи чудеса? Напълно е време, когато всеки отговорен работник трябва да заеме позиция твърдо на Божието Слово. Това Слово трябва да бъде нашата защита, когато Сатана работи с такива лъжливи чудеса, така че, ако е възможно, да заблуди избраните. Тогава тези, които не стоят твърдо за истината, ще се съюзят с невярващите, които обичат лъжата и лъжат. Когато тези чудеса бъдат извършени, когато болните бъдат изцелени и други чудеса бъдат направени, те ще бъдат измамени. Подготвени ли сме за опасните времена, които са точно върху нас? Или стоим там, където ще паднем лесна плячка за измамите на дявола? Намирам за интересно, че тя казва тук, че невярващите ще се съюзят с вярващите, които биват измамени. И те ще направят съюз. Това е много интересно. Това е много интересно. Но отново трябва да стоите твърдо на Божието Слово. Това е точно протестантския принцип сола скриптура. Ако то не казва така, значи не е така. Дори ако изглежда сякаш така, би трябвало да е така, но не е така, защото Словото не казва така. Просто, нали? Просто. Добре. Исус Христос се появява светещ като ярка светлина и говори с група хора някъде. И вие знаете, че това не е Той, защото Той няма да дойде така. Правилно. Ще дойде така, че всяко око може да го види.
Ще има правеща чудеса сила на Сатана и той ще заблуди мнозина, когато състоянието на църквата и на света бе открито пред мен и видях страховите сцени да лежат точно пред нас, бях разтревожена от гледката. И нощ след нощ, докато всички в къщата спяха, аз записвах нещата, дадени ми от Бог. Бяха ми показани ересите, които щяха да се повдигнат, заблудите, които ще преобладават, правещата чудеса сила на Сатана, лъжехриста, който ще се появи. Това ще заблуди по-голяма част от религиозния свят и това, ако е възможно, ще отклони дори и избраните. Насочили сме се към сериозна беда. През последните няколко години, колко ветрове на доктрини са духали дори в собствената ни църква. И внезапно, сякаш шлюзът е отворен и внезапно стълбовете вече не бяха стълбове, а бяха основани на лъжа. Удивително. Мнозина ще си отидат от нас. Това е тъжно изявление. Обръщайки внимание на измамливи духове, повърхностната вяра води до повърхностна опитност. Светлината, която ми бе дадена, бе много силна, че мнозина ще излязат от нас, обръщайки внимание на измамителни духове и дяволски учения. Господ желае всяка душа, която твърди, че вярва в истината, да има интелигентно знание за това, каква е истината. Нека спрем тук. С други думи, това, което е вярвала църквата от самото и начало, внезапно ще бъде поставено под съмнение сега в края. И групи от хора ще се въздигнат, които с увереност ще казват, че всичко, в което сме вярвали досега, е основано на лъжа. Изотвътре. Изотвътре. И всичко ново, което започва да идва като бързащ порой, трябва да сме много внимателни и да се запитаме, вярваха ли реформаторите в това? Вярваха ли пионерите на тази църква в това? Когато основите бяха положени, върху които този дом е построен, беше ли тази основа здрава или бе лъжлива основа? На пясък ли сме строяли през цялото време? Само си задайте този въпрос. Дори не споменавам доктрините, които навлизат. Не ги споменавам по име. Нека всеки сам да размисли. Какво в последните няколко години е дошло като потоп във форма на вятърно учение, където хората казват, ако не вярвате в това, сте част от Вавилон и сте вън. Няма излизане от последното движение на остатъка. Има само изплюване. Разтърсване. Има разтърсване. Разтърсване, за да ви отсее навън. Нека всеки просто да размисли на това и да помисли сам, кое е било изтъкнато в последните няколко години. И защо това не е било така изтъкнато преди това? Лъжепророци ще се въздигнат и ще заблудят мнозина. Всичко ще бъде разтърсено, което може да се разтърси. Тогава не става ли така, че всеки да разбере причините за нашата вяра? Вместо да има толкова много проповеди, трябва да има по-близко изследване на Божието Слово, отваряйки Писанието стих по стих и търсене на силно доказателство, което поддържа фундаменталните доктрини, които са ни довели там, където сме сега, на платформата на вечната истина. Така че това е нашата основа. Ще спомена една. Когато започнете да докосвате божествеността на Христос, тогава предупредителните звънци трябва да прозвънят със силен звук. Капаците трябва да се затворят и крепост трябва да бъде издигната срещу това, което напада божествеността на Христос. В началото бе Словото и Словото беше у Бога и Словото бе Бог. Всичко това чрез Него стана и без Него не е ставало нищо от това, което е станало. Преди да се е родил Аврам, аз съм. Тома падна на нозете си и рече, Господ мой и Бог мой.
Изцелените хора падаха на нозете си и му се покланяха. И той приемаше поклонението, което дори ангел не правеше. Колко още доказателства са ви нужни? След това имате духа на пророчеството. В него имаше живот, не зает от някого, не извлечен от друг. Той каза, аз вземам живота си и аз го полагам. Никой не ми го отнема. Аз имам силата да го положа. Аз ще си го взема отново. Колко доказателства искате? И все пак, това се случва навсякъде. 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 И Мартин Лутер каза, Богът, който не е умрял за мен, не е мой Бог. Първият малък вятър, който подухва в тази посока, барикадирайте се, защото той ще се превърне в торнадо. Това е Божията пълнота. Не е по-малък Бог. Да, не сметна за кражба да бъде равен с Бога. Тоест, мога да продължавам вечно. Много съм пристрастен за това. Не докосвайте божествеността на Христос. Извадих това от системата си. Имахме това преди, но е интересно как се развива това. Това е от август 2020. Израелски равин казва, че той вече провежда срещи с Месията. Това е много потаен Месия. Мислех, че ще дойде като светкавица, която човек може да види от изток до запад. Всяко око ще го види, а не тайни срещи да държи. Тайни срещи, да. Можеш ли да повярваш на това? Не. Няма да повярваш на това. И аз няма да повярвам на това. Интересен е, че еврейската нация очаква Месия, но очакват национален избавител, нали? Същото, което правеха преди 2000 години. Точно съвсем същата грешка. И искаме да бъдем избавени от този вирус, който се нарича грях. Хората са притеснени от коронавируса, а трябва да се тревожат за вируса, наречен грях. Определено. Значи тук има тайни срещи. И отново този равин, който е много уважаван, равин Сис Холц, казва, че Каниевски и други мистични скрити равини, това е много интересно, защото те също така вярват, че във всеки времеви период в историята трябва да има 36 праведни души на земята. 36 такива. И те дори не знаят, че са праведни. Но поради тях Бог пощадява целия свят поради тези 36 души. И те ще бъдат 36 праведни хора и те ще бъдат от еврейската общност и навярно може да е един от тези равини, но те самите дори няма да знаят, че принадлежат към тези праведни. Числото 36 е интересно, защото това има работа със съзвездията. Това всъщност е спиритуалистичен, кабалистичен възглед. 36 отделения в зодиака. Всяко отделение трябва да бъде заето. Това е спиритуализъм, смесен с религия. И той започна своето експлозивно тричасово интервю с предупреждението. Процесът на изкуплението ще започне да се случва много скоро и бързо. Важно е хората да останат спокойни и твърди, да действат подходящо в правилното време. Изкуплението, за което говорят те, не е изкуплението от греха. Това е изкупление от обстоятелствата. Изваждането на Словото сега, че Месия е по-близо от всякога, е въпрос на живот и смърт. Не сте ли чували за Гог и Магог? Интересно е, че руснаците са в това. Това е такова объркване. Какво си опитваме да кажем тук? Че християнският свят е въвлечен в тази философия на еврейския Месия, който ще дойде, което само по себе си е погрешно наименование, защото християнският свят вярва в Месия, който вече е дошъл. И той ще дойде в сила и голяма слава. Как можете всъщност да пригодите двете версии за Месия? Много интересно. Ти спомена за това, защото сега трябва да помислим за това. Почти е невъзможно.
Имате първия Месия, в който вярват християните, който дойде и ще дойде втори път. И както ти каза, сега евреите очакват техния Месия да дойде за първи път. И той идва. Ако ги объркат и ги направят една и съща личност в ума си, тогава те вярват също, че църквата ще бъде грабната, което е езуитска теология. Ще бъдат взети, докато Месия е тук долу, може би за 1000 години. Тогава какви ще бъдат те? Вдовици или там горе? Ето къде идва объркването. Това е напълно небиблейско. Да, защото сега също тези християни чакат и евреите чакат този Месия да дойде и да владее на земята за 1000 години. Какво означава, когато Библията казва, домът ви се оставя пуст? Означава, че няма нищо там. Този дом е нацията, не хората. Защото Павел казва много ясно, че те са отрязани от лозата. Но тъй като са естествени клони, те лесно могат да бъдат присадени обратно. Но какво е условието да бъдат присадени обратно? Послушание. Трябва да приемете Исус Христос като Месия. Тогава бивате присадени обратно. Защото Той е лозата, Той е лозата. И ако не приемете това, те казват, месианските евреи приемат Исус Христос като Месия. Но отново я има тази разлика, в която Исус е национален освободител. Все още е нацията, която е важна. И нацията ще управлява на другите нации. Това е философията им. Но Исус дойде да ни освободи от греха. Неговото царство не е от този свят. И има 1000 години, където се казва, че на светиите ще бъде даден съда. И след 1000-та години те се връщат на земята. Святия град слиза, неправедните биват възкресени и биват съдени. Пада огън от небето и ги поглъща. Няма вече ад, който гори. Резултатите от огъня са вечни. Те ще бъдат пепел под нозете на спасените. Библията е много ясна. Те ще бъдат сякаш никога не са били. Така че това е такова объркване. Това е езуитска доктрина, която е влязла в света. Библията има един Месия. И Той е Исус Христос, Богочовекът. Затова трябва да докоснете Божествеността на Христос. Трябва да се отървете от нея, ако искате да смесите всичко това в едно. Защото трябва дори да паснете на имам Махди, който е ислямския месия. Трябва да паснете и с него. И искате всички те да съществуват заедно. И после имате индийския Кришна. Как ще напаснете всички тях? Има едно име под небето и на земята, чрез което можете да се спасите. И то е недосегаемо. И отнемането на божествеността на Христос. Можете да го направите. Можете да направите всичко. Топ равини, погледнете знаците. Месия идва. Кои са знаците, които търсят? Израел се кани да отиде на урните за трети избори. Това е преди 2 месеца. И говорят за Рави Амар, бивш главен равин на Сефарди, каза на събрание по-рано този месец, че списъкът със значими знаци през изминалата година просто не може да бъде игнориран. Израел изглежда неспособен да избере правителство. Това е знак. Колко страни са неспособни да изберат правителство? Всички се борят. Американският президент Тръмп, най-силният лидер в света като цар Кир, е одобрил еврейския суверенитет в обещаната земя. Това свързва християнския свят с еврейския свят. Царете на този свят дойдоха в Йерусалим. Това е когато всички сановници дойдоха в Йерусалим в памет на Холокоста. За тези неща не се е и сънувало, обяснява Рави Амар. Какви могат да бъдат тези неща, ако не са подготовка за идването на Месия? Имахме също мирното споразумение, което навярно също е знак. Всичко е знак. Всичко става знак. Къде се казва в Библията, че когато принц Чарлз дойде да посети Южна Африка или Нова Зеландия, че това е знак, че идва Месия?
Просто го казвате ли? Откъде идва тогава това? Не от Библията. Значи месия на вратата. И той говори за всички тези проблеми. И според духовният съветник на Амар, той се канеше да отпътува зад граница наскоро, когато Рави Каниевски го спря, казвайки: «Отиваш чужбина ли? Не знаеш ли, че Месия стои при вратата?» Тогава какви са знаците? Всички големи равини на това поколение казват, че Месия се кани да се изяви. Това е важното. Всички знаци, които дадоха пророците, всички знаци, предсказани в Гемара, Мишна, Мидраш, всичко се случва едно по едно. Всичко, от което се нуждаеме, да останем силни за малко по-дълго. Къде е Библията? Къде е Библията? След това той подкани евреите навсякъде да се предадат на съблюдаване на Тората и особено пазането на съботата. Това е интересно. Ортодоксалният юдаизъм дълго време е учил, че Месия ще дойде само когато всички евреи освещават Шабат. Намираш ли това за интересно? Много интересно. Как се свързва това с неделята? Не те ли порази, че в последно време Израел сякаш отваря магазините си и транспорта си, удобствата си в събота и са въвели паралелно съблюдаване на неделята? Намирам това за удивително. И може дори да има приемане на универсален шабат. Забележително е колко отблизо призивът на Рави Амар отразява този на Йешуа, Исус. Стойте облечени за действие и поддържайте лампите си горящи и бъдете като хора, които очакват господаря си да се завърне от сватбеното празненство, за да му отворят вратата. Изведнъж, когато той дойде и похлопа, трябва също да бъдете готови, защото в час, когато го не мислите, човешкият син ще дойде. Интересно. Те дори цитират Новия завет. Започнете да се молите. Само дни след като Рави Амар направи тези зашеметяващи забележки, Рави Авнер Евгин изрази подобно виждане в интервю на религиозния израелски новинарски портал Кикар Хашабат. Той е един от световните топ кабалисти равини. Това е мистицизъм. Да, това е мистицизъм. Не предупреждава ли Библията срещу мистицизма? Да. Така че имаме цялото това смесване на спиритуализъм. Библията ясно казва, че Вавилон на последното време е троен съюз на звяра, змея и лъжепророка. И спиритуализма оформя много важен компонент в тази смес. Той по подобен начин вярва, че това, което се случи тук през изминалата година, е определено знак за идването на Месия. Би било препоръчително в това време да се изучава Тората и да се молим. Добро утро, Израел! Ерусалим поздравява езическите царе. Конвой от самолети пристига и всички тези царе идват да посетят. Цар Филип на Испания, цар Вилем Александър на Холандия, цар Филип на Белгия, принц Чарлз и наследникът на трона на Норвегия, принц Хакон Магнус. Другите гости включваха френския президент Емануел Макрон, германският президент Франк Валтер Штайнмайер, президентите на Италия, България и така нататък Владимир Путин. Това са знаци, че Месия идва. Значи можете да направите всичко знак, нали? Трябва да се придържаме към Библията. Държавата Израел, възстановяването на Израел. Когато Библията говори за Израел в края на времето, Израел означава този, който се бореше с Бога и победи. И името на Яков бе променено на Израел. И Библията е много ясна, че ако сте в Христос, тогава сте Божият Израел.
Така че сме минали от един буквален, типологичен Израел към духовен Израел. И всеки, който приема Исус Христос като Спасител от твоето грешно състояние, той е този, който принадлежи към Божият Израел. Така че този Израел не е в Библията като физическа същност. Защото когато се казва «Думът ви се оставя пуст», точно това означава като политическа същност. Индивидуално приеми Христос и може да бъдеш спасен. Що се отнася до тези пророци в западния свят, сега става много удивително. Трябва да сме много внимателни да се уверим, че ходим по библейска почва. Що се отнася до западния свят и разглеждаме някои от пророците на това време, хора, които получават видение от Бог, имаме много интересно видео тук, където Сид Рот, който има YouTube канал, който се нарича It's Supernatural, той говори с пастор Джеф Джонсън, който написа книга «Съдбата на Божията Америка». И той говори за Доналд Тръмп и вероятността за цялата определена победа на Доналд Тръмп. И той се връща към видение при среща, което имаше Джордж Вашингтон. Интересното е, че това видение е пророческо за Съединените американски щати и колко дълго ще съществуват и така нататък. И трябва да поставим това в контекст с Библията. Нека поговоря малко за Джордж Вашингтон. Знаем, че той бе масон. Беше много висш масон. И има много снимки на него с престилката му и въвеждането му. И човек се чуди дали тези видения бяха непременно видения от Бога. Но целият свят е развълнуван от това. Сид Рот е месиански евреин. Или евреин, който приема Йешуа, както той казва. И това само поставя сцената, защото това е върха на религиозния свят. И трябва да дискутираме по това, защото дори избраните трябва да определят дали нещо е от Бога или не е от Бога. Нали? Затова нека погледнем това интервю и ще го спираме от време на време, защото има много интересни неща, които се казват. Всъщност, не мисля, че Тръмп освещаване как вярвате на избирателните пунктове, но аз вярвам в Бог и вярвам, че Бог ще нададе тръба с избирателните пунктове. Бог ще нададе тръба с избирателните пунктове и ще бъде плашещо, ако Байден влезе, но той няма да влезе. Видях много ясно, видях първите президентски избори и бях един от няколкото гласа, които казаха, президент Тръмп ще бъде избран. Отдръпнете се, наблюдавайте какво се случва. Бог ще обърне прилива. Той ще влезе във вторите избори. Това е част от пророчеството, което е написано в тази книга. Чисто нова книга. Тръмп – съдбата на Божията Америка. Тя говори за видението, което Джордж Вашингтон е имал през 1777. И когато ангел посетил Тръмп, т.е. когато ангел посетил Джордж Вашингтон в палатката, той казал, че видял три големи опасности, които щели да дойдат върху Америка. И ангелът го превел през всяка една опасност. Първата опасност била за революционна война, втората опасност била за гражданска война. И той видял как всеки път страната се обединявала в единство през тези опасности. Но имаше и друга опасност, която е дошла. И ангелът каза, това е най-голямата опасност и досега не сме виждали такава опасност. Но вярвам, че това е, което е видял Джордж Вашингтон през 1777. И той видя следното. Тъмни облаци, които идваха от всякъде, различни нации от целия свят. И това не бе физическа армия. Той я описва като тъмен облак, който има червени очи или червени отблясъци в себе си. И това бе демонична армия, демонично присъствие. И видя сгради да горят. Виждате какво се случва в страната ни сега. Той видял горящи сгради, видял всякакви хора, борещи се и милиони плачещи гласове. И той казал, че наблюдавал това като телевизионен екран. И аз бях въвлечен
бях на такава среща, пророчески срещи, като този пророк, за който ти говореше. Той видя неща, аз видях такива неща, президент Джордж Вашингтон видя тези неща също и каза правилно как ще изглежда. Всяка надежда ще бъде изгубена. Той каза, че ангелът, който бил там във видението, взел тръба и я поставил в устата и издал дълъг страховит звук. И това бе, което каза ангелът. Извини ме, използва ли той думата тръба във видението? Използва ли президент Джордж Вашингтон думата тръба във видението си? Било е тръмпет, но също и тръба. Има едно място, на което се казва тръба и казва и тръмпет, така че можете да кажете тръмпет или тръба. Мисля, че е доста ясно какво е. Без значение, когато този хаос се случва в Америка, ангелът поставя тръмпет или тръба в уста и издава дълъг страховит звук и казва, че светлината на 1000 слънца долу, това е Божият фактор, сит, който виждаш. Божият фактор е, че при звука на тази тръба, което вярвам, че Божията слава, възстановяването на тази нация, което ще ни заведе в бъдещето, само Бог може да направи това. Този звук на тръмпет дойде в светлината на 1000 слънца и нахлу в Америка и отблъсна тъмните облаци. И отново животът се върна в Америка и хората, които имат надежда. И ангелът, който бе в това видение, взе короната, която казваше съюз на главата му и я постави на хората, и хората паднаха в поклон и казаха амин. И ангелът каза още едно нещо. Каза, докато има звезди в небето и докато роса пада на земята, така съюзът ще живее завинаги. Нека просто спрем там за момент. Това, което виждаме тук, е разказ на видението на Джордж Вашингтон, който, както казахме, бе масон. Ако прочетете книгата на Алберт Пайкс, тогава е доста ясно кой е богът на масонството. И той определено не е богът на Библията. Вярно ли е? Защото той буквално казва, че това е Люцифер. Другото интересно нещо е, че той говори за тези 1000 светлини. И Джордж Буш старши също използва това, когато говореше за новия световен ред, където говореше за 1000 точки светлина. И това е люциферианска доктрина. И трябва да се запитаме, ще използва ли Бог някого, който е в тайно общество, което има люцифериански произход. Ще използва ли някой такъв, за да му разкрие бъдещето на Божието царство? Изпълнява ли той критериите на Библията за това какъв трябва да бъде пророкът? Пророкът трябва да има живот за пример. Пророкът трябва да е покорен на Божиите предписания. Той трябва да има плодове в хармония с библейските критерии. И ги има всички други знаци. Няма да се занимаваме с знаците за пророк. Правихме го преди. Но това има основа. И след това да извадиш някои думи от пророчеството, като той използва тръба, Тръмп на английски, и да го приложиш за Доналд Тръмп, е някакси разтягане. Съгласен ли си? Определено. Нека продължим с... Както спомена онзи ден в предишния епизод, който направихме за Нострадамус, толкова е широко. Те напасват всичко това в крайна сметка. Накрая всичко пасва. Това конкретно видео е интересно и тази книга е много изтъкната в Съединените щати в момента. Но много-много пророци се подравняват. Те имат различия, различни аспекти, но това всъщност е ядрото на това, с което евангелийския свят работи в момента. Вярно, различни пророци, всички накрая стигат до същото. Точно. При закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово, няма светлина в тях. Святия Дух е даден на тези, които му се покоряват. Не казвам, че Бог не води хората. Бог със сигурност води хората.
дори хора, които никога не са чували за истината, към истината чрез Неговия дух. Така че ръководството на духа се прилага за всички. Но да бъдеш пророк изисква много специфични критерии и аз се боя за света, че те поставят вярата си в хора, които не се квалифицират непременно по отношение на критериите. Ако се задържим, както това, което се случи през 1973 с Роу срещу Уейд и лидерите, които не искаха да бъдат замесени, защото има разделение между църква и държава, това е най-абсурдният демоничен начин на мислене. Трябва да издигнем гласовете си, да ни броят гласовете в небесните дворове, за да може да се издаде присъдата, която Бог иска. Бог търси някой, който да се съгласи с Него на планетата и това е църквата. Църквата има последната дума. Може да сме най-малките според тях, според медиите, фалшивите новини, но ние имаме последната дума и людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си, ще обърнем прилива. Бог търси народа си да се включат и да променят прилива. Нека спрем там и ще продължим с видеото. Какво каза той, че било разделението между църква и държава? Демонично. Било демонично. Кой още каза това? Папата. Папата, да. Това всъщност има много-много неща да каже за разделението на църква и държава. Когато погледнем различните модели в света, и е много важно нашите слушатели да разберат това. Когато имаме работа с начина на мислене на човечеството и не говорим за малка група тук и малка група там, говорим за цялото човечество. Как променяш този непреодолим, масивен начин на мислене в посоката, в която искаш да върви? Хегелова диалектика. Имате теза, имате антитеза и синтез. Какво е папското разпореждане? За какво стои папството? Папството винаги е стояло за двата меча. Мечът на духа и светския меч. И папството абсолютно ясно е показало от енциклика до енциклика, че мечът на духа е превъзхождащ спрямо светския меч и че светският меч е подчинен на меча на духа. Значи църквата приема божественият меч, а другите приемат светският меч. И единият е подчинен на другия. Ето как Римокатолическата църква управляваше света в средните векове. Тези 10 рога, които управляваха в европейските страни, и всички страни, които произхождат от тях, са всъщност част от тази система. На един етап от световната история, те дадоха властта си на звяровата сила, папската сила. И те управляваха и използваха държавата да наложи доктрините им. И ето така работеше. Но когато папството управляваше, то все още бе отделило църквата от държавата. Църквата е държала предимство, но държавата е имала известна независимост по отношение на управлението на нацията. Само когато се стигнаше до религиозният аспект, църквата диктуваше на държавата. Това е един модел. Когато дойде Френската революция, този модел бе разрешен. И вие имате пълно разделение на църква и държава. Светският свят елиминира църквата от управлението. И от Френската революция това е бил моделът, който е особено следван в Съединените американски щати. И сега стига до точката, в която моралът е изхвърлен през прозореца и има шум да се върнем към тази държава. Тази държава, която папството имаше, бе по средата. Каква е другата крайност? Защото имате теза и антитеза. Другата крайност е, където църквата управлява абсолютно. Така че църквата става държава.
Това никога не е било папският модел. И имате това в ислямския свят. Там, например, ако отидете в Иран, църквата е държавата и най-върховният лидер е аятола, който управлява с абсолютна власт не само над църквата, но и над страната, на държавата също. И това е антитезата. И след това имате тезата. Нека ги разделим напълно, което е било от държавата на Френската революция, която не е идеалът според католицизма. Те имат средната земя. И сега имате тезата. Няма Бог в управлението. И имате антитезата. Църквата управлява абсолютно. И двете тези са в абсолютен смут. Абсолютен хаос. Война. Бунтове. Болка. Смърт. Страдание. Какво е решението? Синтезът. Да, римокатолическата версия. И това е римокатолическата версия. Пак се връщате на квадрат 1. Връщаме се в средновековието. Натам сме се насочили. И ето какво казва мъжът. Той отеква Рим, като казва, че разделението на църква и държава е демонично. Те трябва да се съберат. Те са тези, които ще определят. И ето натам сме се насочили. И затова Доналд Тръмп е техен борец. Ние не казваме тук в този форум кой ще победи. Това не е мястото ни. Всичко, което знаем, че Библията казва, е, че философията на Северния цар в края ще преодолее философията на Южния цар. А философията на Южния цар проистича от Френската революция. Така че ето това имате в Съединените щати сега и лагерът на Байден очевидно подкрепя това по-силно, отколкото другият. И ние имаме този сценарий и също и имаме контраполюс, който е абсолютен религиозен контрол. Още едно нещо, което каза той, бе, че тази Америка и този съюз, за който той говори, това управление на църква и държава, ще трае колко дълго, каза той? Завинаги. Завинаги. Чия философия е това? Това библейска философия ли е? Не. Не. Когато погледнете Даниил 2 глава, какво се случва? Когато камъкът, който не е отсечен от човешки ръце, с други думи тази божествена намеса, удря статуята, какво се случва? Прави прах. Прах. И дори прахът ще бъде пометен. Няма да остане нищо от земните системи. Чия философия всъщност отразяват те сега, когато казват, че когато църквата най-после отново управлява, ще бъде като Божието царство, което ще управлява завинаги. Чия философия е тази? Римокатолическа. Това е римокатолическа философия. Римокатолицизмът вярва в амилениализъм. Амилениализъм. С други думи, няма милениум. Когато църквата управлява, царството ще е тук. Така че царството е царството на земята. Но Исус каза, царството ми не е от този свят. И той ще вземе децата си. При последната тръба, мъртвите в Христа ще станат първи. Тези, които са в земята, на земята в това време, ще бъдат взети в миг, в мигване на око. И заедно с тях ще срещнат Господа във въздуха. И след това ще бъдат заведени в небето. И там те ще управляват с Бога 1000 години. В небето. В небето. И съда ще бъде даден на тях. И земята ще бъде заличена. Всички земни царства ще приключат. Това не е библейско пророчество. Не е ли интересно? Същата философия е също с подобните на Спасител неща, за които говорихме като QAnon и всички тези, всичко е царство на земята. Всички те чакат царството да дойде, а царството няма да е на земята. Тази земя няма да стане по-добре. Не. И те имат също така наречената доктрина за втория шанс.
А няма такова нещо. Няма да е честно по отношение на предишните поколения, които нямат доктрината за втори шанс, нали? Не се съмнявам. Не мисля, че се съмняваме в искреността на тези хора. Но това, което посочваме е, че ако не сте вкоренени в Божието Слово, ако започнете да играете играта на включване на идеите на всеки, дали ще е масон или какъвто и да е, и да кажем, че това видение е, което ще се реализира на земята и прилагането му за нашето време, тогава не работите с Божието Слово. Това не е правилният критерий. Нека продължим и да видим какво друго има да каже той. Но аз ще ви кажа тук, няма да е само тази администрация. Няма само да бъде следващите 4 или 8 години. Аз видях 20 години, ясно. Видях 20 години и вярвам, че дори по-нататък, защото Господ ми говореше и видях в среща. Той каза, Джеф, когато затръби последната тръба, попитах, какво имаш предвид с последната тръба да затръби? Той каза, при последната тръба, когато затръпи последната тръба, попитах, Господи, какво имаш предвид под последната тръба? Беше игра на думи. Барон Тръмп. Има още едно нещо, което искам да споделя, Сид, ако мога да свържа всичко. Тази година, на 11 ноември, което е 11-11, 11 ноември, през 1620, Мейфлауър пусна код в Плимут Рок. Е тази година, 11-11-2020, е 400 годишнията на Мейфлауър. И Господ каза, Джеф, точно както въздигнах избавител, който се изправи срещу силите на деня, правителствено управлявани. Звучи познато. Аз въздигнах силите на деня. Аз ще водя моя народ във възраждане на славата, което ще ги избави от всяко друго управление, от всяка друга нация. Ще го доведа до силата на знаци, знамения и чудеса, както правеха в изхода, където израелтяните бяха в робство 400 години. И те излязоха чрез силата на знаци, знамения и чудеса и според Псалом 105 излязоха всичкото злато, всичкото сребро, и нямаше и един слаб сред тях поради изцеляващия ангел. И това идва в Америка, идва в Израел, идва в Средния изток, идва в нациите, но всичко зависи от тези избори и те са толкова ключови. Той говори за 20 години. Надявам се, че греши. И говори за Барон Тръмп. Кой е той? Това е синът на Доналд Тръмп. Той мисли за наследяването, където накрая дори синът на Доналд Тръмп ще играе важна роля по някое време през следващите 20 години. Казва ли Библията нещо за тези неща? Не. Има ли корен някъде в Библията това? Не. И той казва, че това идва в колко нации? Във всички. Всички. Включително Израел. Да. Значи, имаме пълна смесица от всички тези неща. Основано всъщност на видение, което се връща чак до Вашингтон, който бе масон. И трябва да се запитаме, можем ли да тичаме с това? Той спомена в тази последна част, че Бог му е казал, аз ще въздигна Спасител. New Age също очаква зора на нова ера. Да. Която също ще има Месия. Те всички очакват Месия. Всичко това започва да се свързва. Всъщност, това, което казваме е, че всички тези обърквания, които са в света, могат да бъдат избегнати, ако вземете простото, така казва Словото. Така казва Господ. И знаеш ли кое прави това толкова объркващо? Е, че истинското завръщане на Исус е също съвсем скорошно. Абсолютно. И имате всичко това. Дяволът не е глупав. Не е глупав. Той знае, че всичко това кулминира едновременно. Абсолютно. И колко нации иска той да измами? Всички.
всичките. Така че някои приемат Исус Христос като техен личен спасител, някои от тях не приемат. Някои от тях направо го отхвърлят, дори от каквото и да е значение. И както казахме в самото начало, това е ключът. Това е ключът. И сега можем да имаме съюз и аз мога да имам мир, мога да имам просперитет и мога да имам царство с хора, които приемат Исус, с хора, които не приемат Исус, с хора, които категорично го определят като самозванец. Това е вавилонско объркване, ако е имало някога такова. И също е интересно как използват дати и юбилеи и всички тези неща, като Mayflower и датата, която той използва за Mayflower е ноември, 11 ноември, 11 ноември, 11-11-2020. И Mayflower беше тогава и след това 11-11 ще бъде точно 400 години от това време. И че ще дойде избавител, израелтяните бяха точно 400 години робство. И след това бяха избавени. И така той намеква, че Доналд Тръмп ще бъде избавителят. Можете ли да използвате пророчеството по този начин? Това библейски начин ли е на тълкуване на пророчеството? Не. Не. Не се опитваме да бъдем сурови тук. Просто се опитваме да покажем на хората, че вашите критерии винаги трябва да бъдат от Божието Слово. Нека поставим еврейският глас в месицата. Тук имаме друг пророк или пророчество. И това е месиански юдеизъм. Нека да чуем какво има да кажат те. Да, предвестникът започна, когато стоях на нулева земя и видях това дърво. И бях воден, когато нещо каза, трябва да видиш това. То стана тайната. Предвестникът, за тези, които не знаят, това е тайната, предупреждение и съд на нацията, която е познавала Бога и се е отклонила от древният Израел. И в последните дни на древният Израел тези девет предвестници или знаци се появиха в страната и казаха, вие бяхте един от първите хора, на които говорих в медията. И как всеки знак, точно зловещо включва, започвайки от 11 септември, винаги започва с този удар в страната и това е предупредителен удар. Това е разтърсване на нацията, но след това идва този период от време, този времеви прозорец. И вие вървите, следвайки шаблона. На нацията е даден този времеви период да се върне при Бога. Ако тя не се върне, тогава ще дойдат по-големи разтърсвания. И въпросът е, че аз почувствах, че се приближаваме към края на този прозорец, или поне в края на част от този прозорец през 2020. Усетих, че 2020 ще бъде, и казах на хората за това, 2020 ще бъде това време, когато ще сме в опасност в прозореца. И аз говорих на хората за Израел в началото на годината. И че вярвам, че това е годината на разтърсване и това, за което се върнах на предвестника, когато прочетох за нещата, които трябва да дойдат. Има глава озаглавена нещата, които трябва да дойдат. И се говори за разтърсванията, които се възобновяват в нацията. Просто бързо го ксерокопирах. Тук се казва, че разтърсванията ще вземат форма или на икономическа дезинтеграция. Виждаме това военно положение, все още не, безредица и разделение. Виждаме това колапс на инфраструктурата. Виждаме го, създадени от човека бедствия, природни бедствия и продължава. И въпросът е, че това е моделът. Моделът е, че имате този първоначален предупредителен удар. След това имате времеви период и след това имате голямото разтърсване. Не само това, но когато погледна главата Джонатан, когато тя говори за разтърсването, което ще дойде, говори се за думата корона. Думата корона, не знаех. Тя бе там, но тя е там в нещата, които трябва да дойдат. И другото е, няма да навлизам в него сега, но когато го погледнах, то всъщност точно определя годината 2020. Ще ви покажа, но тя е там в предвестникът. Можете да го прочетете. Не, че трябва да се случи, но това се случва. И това е един от моделите, от библейските модели. Защо от години гледам тази година 2020 и сега имаме работа с голямо разтърсване. Сега имаме корона. Имаме всичко смесено вътре. И той говори за всички тези световни събития. Той дори спомена бедствия, направени от човека и природни. Точно. Сега нека се върнем на квадрат едно. Сърцето на събитията на последното време, които ще се случат, откриваме в сърцето на книгата Откровение. И това е от 11 глава,
до 17 глава. И след това влиза есхатологията. Играчите, които трябва да наблюдаваме, са звярат от морето и звярат от земята. И звярат от моретата е папството, защото това бе ясно определено от реформаторите и те всички бяха единодушни, що се отнася до този въпрос. И звярат от земята са Съединените американски щати, които още веднъж въвеждат образ на звяра и налагат папските декрети. С други думи, Библията казва, че системата на първия звяр, Рим, който е църква и държава заедно, ще бъде заменен от втория звяр, който ще извърши своето повеление. Но преди да може да направи това, той трябва първо да създаде образ. С други думи, той трябва да стане както първия, както бе първият, така че Северният цар, който е първият, трябва да победи секуларизма и да се върне на статуквото. Затова трябва да наблюдаваме. Нима тези пророци в някакъв смисъл някога са предупреждавали против първия звяр? Не, няма предупреждение срещу първия звяр. Няма каквото и да било. А има ли някакво предупреждение срещу образа на звяра? Не, не, нищо. Тогава има ли нещо да липсва? Да. Всичко, което се случва, бива атакувано. И проблемът е разделението на църква и държава. И за мен е удивително, и ние показахме в предишните дискусии, че дори евреите казват, че църква и държава в Америка трябва да се съберат, въпреки че говорят за християнския свят, който се събира. Това е от което се нуждаем за моралност. И цялото сърце на книгата Откровение е оставено вън от сценария. Освен тези пророчества, предвестникът също е интересна дума. Предвестникът е някой, който донася новините, нали? Или нещо, което казва какво ще се случи в бъдеще. И след това имате тези странни пророчества по средата, много специфични за това, кой ще умре или какво ще се случи. И всеки е на ролер-костер с всички тези пророчества. Има ли някакво, така казва Господ, във всичко това? Чуйте това. Намерих това за интересно. Ние сме в много тъжно състояние, дами и господа, много тъжно състояние. И Бог ще се разправи с всички тези лъжливи апостоли и всички тези лъжливи пророци и пророчици. Интересно е, че хората се наричат пророци, но все пак, когато седнем да говорим за Божието Слово, те няма знания за Божието Слово. Защо се молите 6 часа? Но Бог не се интересува от молитвите ви, дами и господа. Той се интересува да прекарвате време с Неговото Слово. Спазвайки Словото му, Бог не го е грижа от молитвите ви, Бог се тревожи и иска да пребивавате в Словото. Позволете ми да ви обясня събитията, които ще се случат. Президент Тръмп ще умре. Калифорния ще има земетресение на 10-та. Преди края на лятото през тази година, отидох миналия септември, на 4 септември пуснах видео, че Калифорния ще има земетресение на 10-та и то не се случи. То не се случи, защото Бог предупреждава хората. Това бе предупреждение, дами и господа. И тъжната част от това е, че не сме обърнали внимание на Божието предупреждение. И когато се случи земетресението на 10-та, ще изгубим интернета. Затова трябва да съхраните нещата си на компютъра. И Америка ще колабира. Има нещо, което трябва да търсите. Има нещо, което трябва да видите, за да знаете, че това, което ви казвам, ще се случи. И събитието е следното. Ще има катастрофално събитие. То ще шокира и разтърси християнската общност следващите от 7 до 10 дни. И това е, когато 4-те телеевангелисти умрат в един и същ ден. Кенет Копланд, Джим Бейкър, Джон Шор и Джойс Майерс. Когато тези 4 души умрат в един и същи ден, дами и господа, тогава ще знаете, че е време да се подготвите. Вчера сутринта Господ ми даде и имах само няколко от тях. Но имах кристално ясно видение на 4 души, правещи заговор за убийството на президента на Съединените щати Доналд Тръмп. 4 души, замислящи убийството. Смъртта на Доналд Тръмп ще означава големи промени за Америка, но преди да умре ще има едно събитие, което ще се случи. И това събитие, аз направих видеа преди, ще има 4 телеевангелисти. Кенет Копланд, Джим Бейкър, Джон Шори,
и Джойс Майерс, те всички ще умрат в един и същи ден. Библейското основание, Първо царе, 4 глава. Ще видите, че Ири и синовете му и снаха му всички измряха в един и същи ден. Когато това се случи, знаете, че смъртта на Доналд Тръмп скоро не е далече. Той предсказа земетресение, а то никога не се случи. А то не се случи, защото Бог все още даваше предупреждение. Възможно е, Бог каза, че Ниневия ще падне. И тя не падна, защото те се покаяха, нали? Но имаше ли някакво покаяние в Калифорния, за което да знаете? Не. Не. Какво казва Библията, когато някой каже нещо и то не се случи? Той е лъжепророк. И тогава четирима телеевангелисти ще умрат в един и същи ден и Доналд Тръмп ще бъде убит. Но очевидно казва, че е имало много опити за живота на Доналд Тръмп, но да бъде както е. Това просто хвърля повече информация в света и хората гледат този и той е много твърд. Бог му бил дал това видение, нали? Той каза, че другите са лъжепророци. Другите са лъжепророци. И те ще изчезнат. Възможно ли е да изваждат имена от Библията, да кажем Или и синовете му, и да кажете, нека ги приложим на четиримата телеевангелисти, които живеят днес? Възможно е да се направи, но точността на това е, особено ако единят от тях е жена, нали? Избирателни доказателства. Да, избирателни, абсолютно. Можем ли, обобщаваме, можем ли по някакъв начин да положим вярата си в знамения и чудеса, пророчества във всички тези неща? Можем ли да го направим, ако е в крак с Библията и е като закона и свидетелствата? Тогава можеш, но трябва да филтрираш и да опиташ. Точно. Само тогава можеш да започнеш да разчиташ на... Говорихме много за знаците на времето и някои хора биха казали конспирация. Но докато той е в крак с Библията и с Божието Слово, тогава не е конспирация. Да, мисля, че в миналото, това е сега епизод 30. Мисля, че в миналите 29 епизода, едно от главните неща, които се опитвахме да донесем, да, ако филтърът ви е Библията, дори ако използваме писанията на Елън Уайт, филтрирате я през Библията. Трябва да е в хармония с Библията. И затова всички тези пророци ги поставяте на един и същ филтър. Каква е вестта ни за хората навън и каква е вестта ни за хората в църквата, защото опасността, както видяхме, е, че дори избраните ще бъдат измамени и че чудеса, знаци и знамения ще доведат това. И особено чудесата на изцеление. Това е много трудно да се игнорира просто. Накрая, дискусията ни няма да бъде завършена, ако не поговорим за Лу Енгъл, който, разбира се, бе човекът, който организира призивът и изпращането и е много-много изтъкнат в евангелистските кръгове. Нека видим какво има и той да каже и да го поставим с места. Наскоро, когато президент Тръмп бе избран, който като президент най-много се застъпва за живота в историята на Америка, неговата позиция за църквата е толкова удивителна. Почувствах, че Бог ме укорява и ми каза, Лу, ти разказа историята на Уилбърфорс в киното. Разказа историята на молитвата си, но ти не вярваше. Просто си мислеше, че е страхотна история, но аз отговарям на твоята история. Ако църквата се моли, аз ще отговоря на историята ти, че президент Тръмп е Уилбърфорс, за който се молихте в този момент. И аз го довеждам до това нещо, където наскоро се молих, направих пост 40 дена през годините и казах на Господа, не мога да призува за други 40 дена пост, това е криза, но не мога да го направя. Призувах твърде много да постят и казах, Господи, ако искаш да призува за този пост, тогава трябва да ми го потвърдиш, защото не искам да имам добри идеи. Две нощи по-късно имах сън и в съня имах личен разговор с президент Тръмп и можех да почувствам болката му, можех да почувствам самотата му, натиска и атаката срещу живота му в съня ми. И внезапно казах,
Издигам гласа си с дълбока емоция към Него и дълбока любов. И после казах, ще излея сърцето си в 40 дена на пост. Ще се моля за теб и за Америка. Събудих се и разбрах, че това бе призивът. Наричаме го пост. Централен за историята. Искам да поканя мнозина от вас, които гледате, да влезете в този пост, който започна преди два дена, осмеляващи се да вярвате, че началствата, силите на смъртта и расизма, гнева и бунтовете могат да бъдат струшени в небето с масов пост и молитва. Правим това и мисля, че е върховно, че съм на телефона с теб, Алън, и всички тези участници. Време е. Боя се, че сме в момент, че ако нещата не се променят, може да се насочим към гражданска война. И така, той казва, че всичко трябва да се събере и се нуждаем от Уилбърфорс. Нуждаем се от Уилбърфорс. Това е много интересно за мен, защото бях еволюционист преди да открия истината на писанията. Епископ Уилбърфорс бе този, който дискутираше въпроса за дарвинизма. И той дискутира дарвиновия булдог Хъксли. И очевидно в този дебат, въпреки че Уилбърфорс бе много пламенен, Хъксли бе този, който всъщност печели деня. Така научния свят трябва да каже днес. В основата си той казва, че Доналд Тръмп е този, който се противопоставя на секуларизма и се противопоставя на движението антибог, точно както Уилбърфорс се противопоставяше на дарвинизма. И всички те се коренят в Тръмп. Ако Тръмп спечели, това ще бъде интересно, защото какъв съюз на религия и държава ще имате тогава? Ще бъде интересен. Ако погледнете всички съветници и всички различни деноминации, точно, ще бъде ли библейски съюз или ще бъде папски съюз? Ще бъде папски. Ще бъде папски съюз. Икуменически. Значи видяхме много видения, дискутирахме ги. Дали са в хармония с Библията? Нека само да завършим със следния цитат, който идва от Мараната и говори за сатанинските чудеса. И той цитира Откровение 13.13, който е сърцето на това, което дискутирахме, където имаме двата звяра в това чудесно откровение. И вършеше големи знамения до там, щото да направи и огън да излиза от небето на земята пред човеците. Докато Божият народ приближава опасностите на последните дни, Сатана провежда сериозна консултация с ангелите си по отношение на най-успешния план за поваляне на вярата им. Той вижда, че популярните църкви вече са приспани от неговата измамлива сила. Видяхме ли това? Да. Какъв е критерият? Божието Слово. Чрез приятна софистика и лъжливи чудеса, той може да продължи да ги държи под неговия контрол. Затова той насочва ангелите си да поставят примките си, особено за тези, които очакват второто пришествие на Христос и се старае да пазят всички Божии заповеди. Дори избраните ще бъдат измамени, ако се фокусират на тези неща. Предупредени сме, че в последните дни той ще работи със знамения и лъжливи чудеса и ще продължи тези чудеса до приключването на благодатното време, за да ги посочва като доказателство, че той е ангел на светлината, а не на мрака. Това е сериозно. Сатана ще дойде да измами, ако е възможно, и избраните. Той твърди, че е Христос, влиза и претендира, че е великият медико-мисионер. Те очакват Месия, нали? Ще направи огън да падне от небето пред човеците, за да покаже, че е Бог. Обобщение на това, което дискутирахме, е, че Библията е критерия, с който работим. Както заявихме в началото, централността на Христос е абсолютно първостепенна. Не можем да смесваме различните религиозни системи
и пак да имаме Христос в центъра. Моята молитва е Божият народ да заеме твърда позиция на така казва Господ. И хората навън, които са объркани и които са оставили светлината, която е светела на пътеката. Т.е. реформацията даде толкова ясна светлина. Защо това се отхвърля? Защо има само проблясъци тук и проблясъци там, но те се изгубват в шума? Трябва да се върнем при чистата светлина, която Бог даде при основателите на реформаторското движение и при последния остатък, който пази Божиите заповеди и се държи за свидетелството за Исус. В предстоящия епизод можем да дискутираме кои ще бъдат последните събития около тези фалшиви неща и какво идва върху Божия народ и земята. И оттам можем да продължим към освобождението на Божия народ. Да, ще дискутираме това. Ще дискутираме какви ще бъдат тези последни събития и защо Божиите заповеди и вярата на Исус е толкова важна характеристика на последната вест към човечеството. Нека се помолим. Небесният Татко, въпросът за знаменията и чудесата и пророчествата, които проникват в света навън, е сериозен проблем. Но не само навън, Господи. Сред собствените ни редици имаме подобни опитности. Духа всякакъв вятър на учение. Помогни ни, Господи, да бъдем вкоренени в истината, да застанем до стълбовете на вярата, които са основани на непоклатима основа. Дай ни сила и мъдрост за времената, в които живеем, е молитвата ни в името на Исус. Амин. Амин.